Здравейте, приятели! Намираме се в нашия офис в Торевиека, Embassy My Home, с мои клиенти, които закупиха от нас имот. Здравейте! Здравейте! Ние сме семейство Сакалови. Искам да ви задам няколко въпроса. Как намерихте офис? По какъв начин се обърнахте към нас? Попаднахме на едно видео с богата информация за брокерката Емилия. Всичко беше случайно. Решихме да се възползваме от случай да закупим апартамент в Торевиека. Свързахме се с нея. Как протече целият процес? Всичко протече много бързо и всичко беше много добре организирано. Ние знаехме какво искаме и това, което споделихме, какво търсим, веднага Еми се зае с тази задача да имаме в един ден няколко огледа, че всичко стана много бързо и лесно. Буквално те избраха апартамента си за един ден. За един ден решиха какво ще вземат, защото в принцип правим предварително винаги предварителна информация и от мене, и от тях, за да мога аз да подготвя всичко, защото все пак хора идват отдалече и работят, така че трябва да се подготви целият процес. Видяхте ли някаква пречка в целия процес? Да, има езикова бариера, която наистина се оказва голяма пречка при покупка на жилище извън държавата, в която живееш. Ние живеем и работим в Германия. Испания е непозната за нас. Езиковата бариера наистина оказва влияние, където и да отидеш. Именно за това се доверихме, защото тя говори перфектно испански и това е също една голяма помощ за нас, които не говорим езика. Бихте ли ни препоръчали на други клиенти? Да, с голямо удоволствие. Бихме го препоръчали, защото, както казах, че всичко стана много бързо и лесно. И да уточня само, че също така, като документи, всичко беше организирано и направено от Еми. Смисъл такъв, след това вече прехвърлянето по партидите за няколко неща, които трябва да се случат. И с ръка на сърцето препоръчваме Емилия, която наистина оказва голямо съдействие. Абсолютно целият процес по покупко-продажбата, отговорността се поема изцяло от нея. Просто вие не се занимавате с абсолютно нищо, нито по институции, нито по инстанции. Просто трябва да присъствате само за един подпис. Много ви благодаря. Когато и да дойдете, винаги за кафенце, може да дойдете тук.